Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че имаме тая възможност и тая вечер да се събереме в Твоето име, да се молиме, да се назидаваме, да четеме Твоето вечно Слово. Помогни ни, Господи, с пълна сериозност да заучаваме това, което е достигнало до нас и Ти си благоволил да благословиш това Слово, в което има сила, да се утвърдим във вярата и да наследим преголемите обещания, които си дал на църквата, на Твоите чада. Съжаляваме за всичко, което съгрешаваме. Помагай ни да се доближим по-близко до Тебе, да Те познаеме по-добре, да почувстваме Твоята милост, Твоята любов по-силно и да се укрепи вярата ни. Господи, предай ни вяра за спасение, предай ни вяра за изцерение, предай ни вяра за служение, защото белезите за последно време се изпълват и ние вярваме, че скоро ще се явиш да привлечеш към себе си всички уния, които те обичат, които са верни, които са устояли до край. Помогни ни да устоим до край. Сега те молиме, благослови говоренето ни, благослови слушането ни, благослови разсъжденията ни да бъдат в Твоя дух, да бъдат, за да бъдем едно с Теб, както Ти, Исусе, си едно с Отца, да не говорим друго, освен Твоето Слово, освен Твоите откровения. Господи, помилвай ни, бъди с нас на това наше събрание, според Твоето обещание. Бъди с нас и ръководи ни и пази ни. Ние знаем, че Ти ще бъдеш с нас до свършика на света. Света още не е свършил и Ти ще бъдеш винаги с нас. Благодариме Ти, благослови домовете ни, благослови родовете ни. Молиме Ти за мир в домовете на християните. Молиме Те за благословение на децата на християните, на внуците на християните. Господи, пази ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно. Предупреждавай ни за фалшиви учители и фалшиви пророци. Господи, бъди с нас и ръководи ни и в това събрание. Души святи, помагай ни, изобличавай ни, поправи ни, насърчавай ни. И утешавай ни, утешителю, слава да бъде на името Ти. Амин. Стигнахме до трета глава от посланието към Ефесяните. Ето защо аз, Павел, самокованик Исус Христов за вас, езичниците. Вие бяхте за разпоредбата на благодата Божия меде дадена за вас. Вие чухте за разпоредбата на благодата Божия меде дадена за вас. Именно, че чрез откровение Бог ми възвести тайната, както и по-горе ви писах накратко, от което като четете, можете проумя как съм схванал тайната на Христа, която не беше възвестена на синовете човешки от предишните поколения, както сега се откри на светите му апостоли и пророци чрез Духа Святаго. Това стана, за да бъдат езичниците сънаследници, съставляващи едно тяло, и са причастници на обещанието Божие в Христа Исуса чрез благовестие, на което станах служител според дара на благодата Божия, дадена ми по действие на Неговата сила. На мен е най-малки от всички свети и се даде тая благодат, да благовестя на езичниците неизследимото богатство Христово и да открия на всички въобще се състои разпоредбата на тайната, скривана от векове
в Бога, които създаде всички чрез Исуса Христа. Та много различната премъдрост Божия да стане сега чрез църквата известна на началствата и властите небесни. Но пред вечното определение, което Той е изпълнил в Христа Исуса Господа нашего, о когото чрез вярата в Него имаме дразновение да се доближаваме към Бога с доверие. Поради това, моля ви, не падайте духом пред моите заради вас кърви, които са ваша слава. Затова прекланям колене пред Отеца на Господа нашего Исуса Христа, от когото се именува всеки род на небесата и на земята, да ви даде по богатството на славата си крепко да се утвърдите чрез духа му във вътрешния човек и чрез вярата да се всели Христос в сърцата ви, да вкоренени и утвърдени в любов, да можете проумя с всички светии, що е ширина и дължина, дълбочина и височина, и да узнаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните във всичката пълнота Божия. И на тогава, който може, според действаща в нас сила, да извърши несравненно повече от всичко, що просим или за каквото помисляме, нему да бъде слава в църквата чрез Христа Исуса във всички родове от века и до века. Амин. Апостол Павел продължава в писмото си до Ефезяните да говори за нашия Господ Иисус Христос, че ние сме Негово тяло, че ние сме части от строежа, който Той строи от това голямо здание, наречено църквата. Ние сме отделни тухли, отделни камъни. И продължава да обещава ефесяните да се държат здраво за тия неща, които са дадени на апостола чрез откровение. Чрез откровение. И се моли такова откровение да се даде на всички, за да познаят тайната, за която той пише и за която тайна са се опитвали през вековете дори небесните сили, ангели, архангели да открият какви са били намеренията на нашия Бог, на Бог Отец, чрез Господ Иисус Христос. И се опитват, знаеме, да надникнат в тая тайна. И Господ е благоволил да открие тая тайна на апостолите, на светиите и на Него самия. И това е тайната на благовестието. Тайната чрез вяра в Господ Исус Христос да приобщи всички ония, които повярват в Господ Исус Христос, да станат жители на Небесното Царство, да станат жители на небето и да бъдат поставени малко по-долу от ангелите. И той тук говори със скромност, и той е един от най-малките от светиите, но все пак е от светиите, което Господ му открива и той го открива пък на езичниците, към които той е пратен, каквито са и ефесяните. Защото ние не имаме представа какво е на небето, в това небесно царство, че около него има засеняващи херовими, какъвто и Сатана е бил и е бил съборен заедно с една трета от ангелите. А ние, човечите, малките човечета, имаме дразновение
да застанеме пред Твореца и Господара на Вселената и да разговараме с Него. И да разговараме с Него. А ние знаем Стария Завет, когато гърмеше на планината, че израелтаните умираха от страх и пратиха Моисей, помолиха Моисей да отиде там, защото ги е страх, че той може да ги изтреби. И можеше да ги изтреби, защото знаете какво каза на Моисей: «Отдръпни се, за да мога да ги изтребя, от теб ще произведа нов народ». Но Господ се застъпи. Това Моисей се застъпи пред Господ за тях и каза: «Така ще кажат народите, ето изведе ги от Египет, за да ги изтреби». И така, чрез Исуса Христа, по никой друг начин не можем да отидем при Бога. Сега има най-различни религии. Едни отиват чрез Кришна съзнание, викат по 700, по 1100, по 1200 пъти Харе Кришни, за да може да ги чуе той. Ма нема да ги чуе. Нема да ги чуе. Мусулманите също се надяват Аллах да ги чуе, но ако не пристъпат чрез Исус, пак нема да ги чуе. Те се надяват, че като избият много християни или други неверници, тогава Бог ще им каже браво. Една лъжа на дявола. Една лъжа на дявола да избие Божиите творения. Защото той от край е човекоубиец. И тук четем, че Бог предвечно, преди да съществува нещо, е определил в Христа Исуса, нашия Господ, е определил ние човеците чрез Него да можем да имаме дързост, да разговаряме с Твореца на Вселената и да станем съпричастници на това царство чрез Исуса Христа. И той се моли за ефесяните да могат да проумеят това, което и днес много хора не могат да проумеят. Да могат да проумеят, що е ширината, дължината, дълбочината и височината и да узнаят Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните в пълнотата Божия. Има една лъжа, която се проповядва в Божия църква, че ако един човек има водно кръщение, ако един човек е кръстен със Святия Дух и говори езици, и ако този човек вземе Господна вечеря, той има пълнотата Божия. Това е лъжа. Има хиляди такива човеци, които имат празнотата Божия. Имат празнотата Божия, защото са си въобразили, че само са те. Само са те. Свети Иоанн Кронштадтски пише в неговия дневник: Бог не може да работи с тесно гърди фанатици. Бог не може да работи с тесно гърди фанатици, които обичат само себе си. Кои беха те? Фарисеите. Ние от фарисейската секта. И те спореха с Садукеи, с Есеи, с не знам какви други, че само са те. Господ не ги похвалява и никъде не казва, че те са най-прави. Напротив, предупреждава ни нещо много сериозно. Ако вашата праведност не надмине правдата на фарисеите, никак няма да влезнете в Небесното царство. Никак, не само, никак няма да влезете. Каква беше правдата на фарисеите?
Само ние. Това е техната правда. Ние, фарисеите, ние. Ние, православните, ние, католиците, ние, петдесетните, ние от Божия църква, ние. Кои сме ние? Ние. А Бог работи с ония човеци, които имат разширено сърце и могат да обичат не само другите християни, не само роднините си, не само близките си, и за коя е тая любов, за която той утвърден в любовта? Коя любов? Да обичаме само своите си, нашата партия от БСП или от СДС. Ние сме и това е. А другите? Ето тая любов не можем да я проумеем. И той се моли да можете да проумеете заедно с другите светии. Кои са били светии? Тия, които са обичали, които са дали живота си за църквата, които са обичали всички християни. И сега човеците са измислили разни правила и казват, не можем да се молиме за другите християни. Не ни разрешава канона. Не ни разрешава устава на църквата да се молиме за другите. Защо бе? Защо не ви разрешава, когато Исус казва, молете се за враговете си. Е, добре, айде за враговете. Ама има още едно. Апостол Павел казва, молете се за всички човеци. И аз питам нашия патриарх, нашите владици, когато казват, канона не позволява да се молим за протестанти и за католици. Кой е този канон? Щом този канон противоречи на Божието Слово? Щом противоречи на Божието Слово, какъв е този канон? Кой го измисли? Човек. И слушах едно предаване, там един свещеник казва, е, то е било за едно време, ама те сега, понеже имало много ереси, ема било много ереси, ама то словото не се променя, то за едно време словото е било същото, и за едно време и сега е същото. Молете се за всички човеци, всеки човек, който има нужда, моли се за него. Той е човек, той е Божие творение. А не да отидеш при него, ти от нашите ли си? От кои си ти? Еми аз съм от баптисти. А, не, щом си баптист, нямам проблем. Нема да се моля. Или ти си... А, ти си бил православен. О, нямам работа с тебе. Щом си православен, каква работа е с тебе? Ето тая ширина, дължина, дълбочина, височина, не можем да я проумеем, ако нямаме това откровение, което за той, за което той говори и което му е дадено на него откровение за тия неща. Да можем да се научим да обичаме всички хора, дори уния, които са ни врагове, които ни хулят, които ни правят зло, да можем да ги обичаме, да им помагам. А как ще стане това без Христовата любов? Не може. Тая Христова любов трябва да се излее в сърцата ни. Когато го биеха, когато го разпъваха, той се молеше, Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Имаше ли в някой светии тая същата любов? Имаше. И някой казва, да, те не са светии. Имаше в дякон Стефан. Когато го убиваха с камъни, той какво правеше? Същите думи. Отче, прости им, Господи, и те не знаят какво правят. Господи, аз им прощавам. Аз им прощавам и ти им прости. Един от тях, които участваше там, беше Савел, пазеше се дрехите на убийците. И може би точно тая молитва на дякон Стефан за него и за тия убийци подейства пред Бога и това не могат да го проумеят ангелите. Как е възможно? Как действа? Какво става? Какво става? Как Господ променя враговете на християните и ги прави техни приятели? На мен е от най-малкия от светиите. И ето той се смирява най-малкия, а ние гледаме да се покажем, че сме най-големите. Ние не можем да си представим и го нарича неизследимо богатство. Неизследимо богатство, което Бог дава на всички човеци
на езичниците да могат да станат съучастници в това небесно царство, за разпоредбите, които Господ е наредил, за тази тайна, скривана от Бога през вековете, която се откри в Исуса Христа, която се откри и която и днес не е открита за много човеци, защото не искат, не искат да я открият. И това, което нали, говорим е, че човеците не най-големият им грах, не най-големата мърсотия, която са извършили, ще бъдат отвърлени не заради нея, не заради тях, а заради това, че са отвърли толкова голямо милосърдие, толкова голяма любов и са отвърлили Господ Исус Христос. Това ще осъди човечеството. Това ще осъди. И ще им каже, ето моя син дойде и ми предложи. Той отива навсякъде. Ето ние отиваме в някой дом. Нали, вчера разказах за този случай, за това семейство. Те си мислят, това е някой си там. Абе, Петър Велев, някой си самозванец, сам идва, говори. Обаче в съдния Бог, в съдния ден Господ ще каже на този баща. Аз бех с този човек и ти казах, искаш ли да повярваш, за да бъде изцелена дъщерята? И ти какво отговори? Не искам. Ще се обърне към жена му. Искаш ли да повярваш, да бъде изцелена дъщерята? Не искам. Ще се обърне и към болната. Искаш ли да повярваш, за да ти изцеля? Не искам. Ето, аз бех дошъл във вашия дом. Защо не искахте да повярваш? Щом не искате, аз си отивам. И това ще бъде страшна трагедия за това семейство. Исус е бил в този дом и те са го изпъдили. Също той, когато който и да е от вас, предложи на некои или го поканат, искаш ли да повярваш. Ето днес като дойде един човек в моя дом, има проблеми с жена си, с дъщеря си, искаш ли да повярваш? Искам. Смирен, кротък човек, искам. Искаш ли да приемеш Исус за свой Господ и Спасител? Искам. Искам. Направихме едно отричане по мирния договор, молихме се за него, помазах го и той тръгва в пътя на вярата. Искам. И Господ ще го изправи и ще каже, бе, този човек за първ път дойде при него, попита го и той иска. А вие защо не искате? Вие защо не искахте да приемете толкова велико, велико благословение, спасение, изцеление? Защо не искате? Защо не искате да вземете Божието писмо, Божието слово? Ами, някои казват, че голяма част от човеците не обичат Библията, не я искат да я четат, не искат да я погледнат, защото като я отворят, тя ги изобличава. Затова, че Божието слово ни изобличава и затова не я обичат. Тя ни изобличава. Какво правиме? Виждаме се като в огледалото и казвам, о, тая книга не е за мен. Тая книга не е за мен. И затова предпочитат, като той е пророк, дето е бил там в Стара Загора, в Пловдив, такъв пророк им харесва на тия хора. Синът ти ще стане милионер. Еми това, такъв пророк как да не го приемеш? Синът ти ще стане милионер. Обаче жената казва, не имам син. И той е пророк. И там го водят пастирите да пророкува. Пастирите го водят да пророкува пророка, а тя няма син. Прекланям колене пред Отеца на Господа нашего Исуса Христа и пред нашия Отец, от когото се именува всеки род
на небесата и на земјата. От Него е всичко. От Него. Да ви даде по богатството на славата си. По богатството на славата си, да вкусим, да видим каква слава има Той. И по този начин крепко да се утвърдим чрез Духа Му във вътрешния човек. За този вътрешен човек, за който постоянно ми задават въпрос, кой е плътският човек, кой е духовният човек. Вътрешният човек е духовният човек. Той, който ще излети от това тяло, и ако е се утвърдил и израснал и е познал Божията пълнота, ще прекарва вечността заедно с апостолите, с Господ Исус Христос, с майката на Исус. И днес говорихме за тия, които се спъват в майката на Исус и казват се, нали, ще отида аз, примерно, при Антоанет на гости и ще му кажа, а тая коя е? Ами аз тая не искам да я видя. И какво ще ми каже Антоанет? И отвори вратата и ще кажа, айде, вън, майка ми не е по-голем или ти си по-голем? И точно това го правят. Тия хора, които се чудят, що не им върви. Защото отпалят майка му. И не могат да го разберат. Той е вътрешен човек, че трябва да се научи да почита Бога и всички Негови. И всички Негови. Ние не признаваме православните свети. Защо ги не признавате? Ами защото са православни. Ама те са родени от Бога, те са умрели за Бога и вие не ги признавате. Ние не признаваме католическите свети. Ние по уния па не признават евангелските свети. Защо не ги признавате? Защото не са от нашите. И викат, ние имаме пълнота. Ами каква пълнота? Имате празнота. Имате празнота, скъпи мои брати и сестри. Защото всички уния, които от века са му угодили, православни, католици, евангелски, протестанти, каквито и да са, заради Него са страдали и са умрели. Те са Божии деца, те са Божии чада и ние сме задължени да ги обичаме. Ето, повтарям ви това. Чуда им се, говорят там, Светия Синод. Всички други са секти. Ние не можем да се молим за католици, не можем да се молим и за протестанти. Защо бе, човеци? Ами, защото не ни дава канона. Ами, къв то канон? Когато Божието Слово казва, молете се за всички човечи. Не може да се молим и за папата, защото той не е православен. Не може да се молим и за един кой си, защото той е православен свещеник и не е евангелист. Защо? Ами, защото не сте познали нито ширината, нито дълбочината, нито височината, нито дължината. Нищо не сте познали. Вие сте познали плътското аз и неговото множествено число, ние. Запомнете го това. Ние е множественото число на плътското аз. Ние от Божия църква, ние от Баптистката църква, ние конгрешаните, ние методистите, ние. Какво е това ние? Плътското аз. И ние си оставаме на едно ниво, което не виждаме ни ширина, ни дължина, ни височина, ни дълбочина. Защо? Защото не искаме да видим. Не искаме да видим. Във всяка деноминация, във всяко вероисповедание има хора, които са светили през вековете и светят. И светят с живота си, с героичната си смърт заради Господа, заради Христа. Ние от тях не можем да се учим, защото не са от нашите. Не можем да се учим от тях. На времето четех
Тома Кемпийски и там подражение на Христа, некои православни име посебе. О, тоа е еретик. А и какъв еретик бе? Това са бисери в тази книга. Бисери. Бисери. Ама знаеш ли, казва, че едни монаси в Ленинград, Санкт-Петербург на времето чели книгата Тома Кемпийски и се удавили. И затова ли се удавили, защото са чели книгата Тома Кемпийски? Все едно аз да се удава, чета Евангелие. Те си са се удавили, защото са решили да ходят по водата, сигурно, и са удавили, ама не затова четат Тома Кемпийски. Или четат Свети Йоан Златоуст. Вземете и ако може да си я намерите, тълкованието на Евангелието от Матея, от Свети Йоан Златоуст, да видите каква дълбочина, каква височина, каква ширина има в неговите думи, в неговото разсъждение. Отварят и светлина пред теб. Не, ние православните не ги признаваме. Защо не ги признават? Защо? Защото са православни. Православни. И после, олеле, защо стана така? Защо стана и ние се молиме сега? Господи, какво стана с това брат Павел? Какво стана с това момче? Ма къде е причината? Ама какво стана? И ще продължиме да се молиме за него, дай Боже Господ да покаже милост, но ако е стигнал до там, че е похудил Святия Дух, няма да има никакъв резултат. Защото не е случайно, не е случайно да не мога да се моля за него. Господи, помилвай брат Павел, и в устата ми изговарят, помилвай брат Пламен. Не мога да кажа Павел, кажи сестра. Ами, ви сега, каква е причината? Той си знае причината. Той си знае каква е причината. Това ми каза Теодора. Какво е проповядвал? Какво е проповядвал той? Омраза срещу православните. Омраза срещу другите християни. Ако това е проповядвал, това е причината. Това е причината. Его говорил е на Величко Велев, че аз съм говорил за Величко Велев, че той е мишка. Каква мишка? Кога съм говорил аз, че Величко Велев е мишка? Аз мое с Величко Велев да не се разбирам, ама не мога да кажа, че е мишка, бе, хора. Ти каза, че Величко Велев е мишка. Ами как, че е мишка? Това, то не... Такова изречение не могат да го сглоба такова изречение. Е, такива неща прави, дето... Нещо чул ли е, нещо направил е. После вземал е книгата Изцеление чрез вяра и е задраскал всички цитати там от Евангелието. Надраскал ги е цялата книга и ми я носи. Вика, тук всичко това не е верно. Ма как не е верно? Това са цитати от Евангелието, бе. Павле, какво си драскал тук? И ми пърли книгата на масата. Значи не е добре нещо, момчето. Надраскал ги е и после го, защо си ги надраскал? Ами защото тия не са същите като в моята Библия. Ама твоята Библия е некъв друг превод, нека преводът е по-различен. Ама това е цитирано от Библията, не можеш да го драскаш. Първо ще ме попиташ и тогава ще драскаш. И я пърли книгата, там и вика, цялата ти книга вика, тия стиховете не са верни. Ако е верно, не казвам, че аз съм нещо повече, ама в тая книга има цитати и съм извадил всички, които аз съм намерил и съм открил изцерения в Библията. И в Стария, и в Новия Завет. Се намират в Изцерение чрез вяра в Бог. Библейски изцерения, цяла глава има. И Красин Ачков, дойдоха тук две сестри от неговата църква и казват, брат Петре, Краси, каза, твоята книга
да я гориме, защото той се я е поставил на пирона в туалетната и си къса от нея. И после баща му дойде е тук, застана и вика, моля ти се, моли се за Краси. Защо бе? Застана ли в един ъгъл, ни яде, ни пие, гледа в една точка и мълчи. И аз ти съм виновен. Аз ти съм виновен, да дойди да кажеш защо, какво. Ама това са цитати от Словото Божие и той ги е сложил там в туалетната. И до там я е докарал. Защо? Гордост. Гордост. Той е велик. Зареза си жената и виде до къде я докара. И деца, и четири деца, и до къде стигат с тая гордост. И те дойдоха тук и викат, нямаме мир. Изгорихме ти книгата и от тогава нямаме мир, не може да спим. И защо изгорихте? Еми, защото Краси каза. Еми, Краси може да ви каже, иди да се пралите под влака. Вие нямате ли акъл да разсъждават? Кажи, Мари. Точно по този въпрос, началото на 90 година, още 91-та втора година, той същия на Антона учиш ли, че... Кой? Същия Краси, да? Учиш ли да си пишат на подметките хората, аз не стъпвам сатана и да скачат... Аз мачквам сатана. Да, еми, смачва го, ама ето на какво да реже, и баща му доде тук и плаче и реве, и моля ти се, прости му, моля ти се, моля ти. Не знам какво стане. Ето, добре, добре, и Павел по този път върви. Кой го учи, не знам. Кой го му дава акъл. Ръкоположили са го, мисля, че брат той е... Величко Велев го е ръкоположил за пастир. Какъв пастир е станал, не знам. Презвитер. А? Ръкоположен за презвитер. Той беше пастир. А, презвитер? Презвитер. Да. И презвитер, ама за презвитер ли? Има ли откровение, като апостол Павел да стане презвитер или да ходи и да говори на хората против другите и да каже само сме ние, а вие другите нищо не струвате. Ето резултатите. Вижте, погледнете се, огледайте се и вижте. И ние се молим и се спират. Молитвите се спират. И за други хора, и те ми се сърдат се. Ето и за Цвети, Цветелина ми се спира молитвата. Аз си казвам, искам да кажа Цвети, а и не мога да кажа. Цвети, какво става? Не за тая Цвети, тук, дето... Дето около вас там дружба. За Цветелина от... Да, от фондовите жилища. И сега по-добре била, ходила при някой, къв беше? Юри. Юри. Тя ни запознава. С Юри, той гони духове там. Но използвам случая да ви кажа, че в петък тук ще има събрание, брат Станислав ми се обади, моля ти се, предупреди хората, покани ги, в петък ще идват хора с дарби. От Англия и от Австралия. Може да дойдете, ама изпитвайте нещата. Не казвам, че не са с дарби, защото може да са с дарби. Един ден брат Павел доведе един мъж тук, от Пакистан. И аз поканих брат Павел, но той каза, той да излезе. И той застана е тука. Той е пакистанец. Застана тука и аз съм тука до него. И ви казвам, е тука, от цялата ми страна, огън. През цялото време той говори и тук огън гори. Пълен със Святия Дух. Ето от Пакистан е дошъл човека и се оказа, но нито той каза, нито брат Павел каза, че този човек, Бог му е дал дарба на изцерение да се моли за болни очи и болни уши. И тук имаше маса хора с болни уши, а и аз имам малко намален слух и никой не знаеш. И той поговори и си отиде. А е човек с дарба, нали? Затова не трябва да ги презираме тия дарби, защото идват такива с фалшиви дарби. Нали, как да му вярвам на това, дето си напише на подметката Сатана и ще го рита и ще го тъпче и че той не знае какво говори. Той не знае какво говори. Апостол Юда. Какво казва апостол Юда там за... Такива, които не знаят какво приказват. Юда
мога да говоря, защото съм в църква. Добър, добре. Слава на Бог. А, отлично, добре. Добре, добре. Ай, чао. А Михаил Архангел, когато се препираше с дявола за Моисеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, а рече Господ да ти забрани. А тия хулят това, що не знаят, което пък по природа като безсловесни животни знаят, него се разслабват. Горко им, защото тръгнаха по Каиновия път. Хвърлиха се в коремата заблуда, на Валама, корисната заблуда на Валама и загинаха в упорството на Корея. Архангел Михаил, началник на небесното воинство, не смее да каже хулна дума против Сатана. А Павел си е написал на подметката Сатана и го хули и го тъпче. И го тъпче. И се чуди откъде ми е причината. Ами ето я причината. Ето я причината. Едно младо момиче от коя църква беше в ново поколение. Нина, царство и небесно. Какво са говорили там, какво са хулили дявола, какво са вършили, не знам. Но нейната сестра ми разказва, като излезнала от църквата и тръгнала към гарата, започнала да се подиграва с дявола. Сатана, дяволе, ти си смешен, ти си не знам какъв. Почва да се подиграва с Сатана. Слушай, внимавай, защото е такива шамари ще изведете децата, защото между вас се намират. И изведнъж чува глас. Сега ще видиш дали съм смешен. И като я грабва, я удра от земята, я пърля в една кал, в която е текло, такова масло, изгорело масло, там от тия от автобусите са си сменяли маслото и някой мърлил, вместо да събере маслото в една коба, го изсипал на земята. И като е изтъркали в маслото, целата в маслото, и казва, сега ще видиш дали съм смешен. И си играят с огън. И това момиче след един месец се хвърли от 8-ми етаж, се му уби. Тя дойде дома у нас, ние в понеделник имахме там домашна група, събирахме, удари по масата и каза, не Исус, а Сатана е спасител на човеците. И ние си смяхме, защото не знаехме какво става. И всички си смяхме. А бе, какви глупости говориме, какъв Сатана е спасител на човеците. Може 50% Исус да е спасил човек, 50% Сатана е спасител. Нема 50, нема 0,0. Един грам. Исус е 100% спасител на човеците. И тя си тръгна и каза, да не идвам ни тук. Ами, ако идваш тук да ми говори, че Сатана е спасител, не идва. И повече не я видях. Повече не я видях. Попаднала там на някакви таксиметрови шофьори, те се опитали да изнасилят, после не знам какво правя. И накрая се хвърли от 8-ми етаж. Но като е панала долу, е била жива и майка изтичала, какво направим? И тя казала, майко, прощавай ми, и издъхна. И издъхна. Ето, плода на едно лъжливо учение. Да хулиме дявола и да го наричаме такъв инак. Да го наричаме Сатана, ти си такъв, ти си инак. Не винаги се случи. Но некога се случва. Некога се случва. Затова бягайте, съжалявам, нали, гледам ги по тия предавания. Един пастир там, откъде беше от Кърджали, написа си тук Сатана и почна и той. Сатана, а ти си под краката ми, ти си
Сега аз ти удрам един песник. Ами как ще му удариш песник, бе? Той е дух, той не е материя да го удариш. Ставаме за смех. Разбирате ли какво правим? И тия хора казват, ние имаме пълнота. И каква пълнота имате? Вие имате страшна празнота. Страшна празнота, да не знаете и тия елементарни неща. Архангел Михаил, началник на небесното войство, не посмя да изговори хулна дума против Сатана. Господ да ти запрети, Сатана. Господ да ти запрети. Господ да ти запрети. А тия не знаят какво правят. И затова казва апостол Яков, не ставайте мнозина учители, защото ще получите по-големо осъждение. А той слага и себе си в това число. Да не ставаме. Да не ставаме. И сега Павел пита, кажете му, това е една от причините, дето си тъпкал Сатана, айде сега победи го. Айде не отбий го, нали си по-големо от Сатаната. Ако не ти е дадено власт, наистина на някои хора Господ има даде власт, ама не на всички, даде власт на апостоли. Даде власт на апостоли. И давам ви власт на цялата сила на врага. Тая власт е дадена на всички човеци. Е, това го чух от Христо Куличев, брата на това. На всички човеци е дадена тая власт. Ето сега той е закъсал, нека да видим тая власт дали може да го употреби. Дали ще може да го потърви? Това е лъжа. На едни е дал, и царителни дал, на друг дал мъдрост, на друг дал да говори език, на друг дал тълкование, на друг дал друга дарба. И всичко това е сглобено в църквата и работи в църквата. Работи в църквата, а не на всички. Не на всички. Вие видяхте тук какво стана с Криси. Нали видяхте с Неджибе? Да. Видяхте ли какво стана? Ударя, посегна да положи ръка върху Криси и духа е ударя, тръща на земята и откараха пирогов. Защото си мисля, това е играчка. Това е играчка. И миналия път говорихме за тия синове на Скева. Те си мислиха, ние сме синове на първосвещеника. Ние сме синове, ние сме важни. Нали? Както и некои, и аз съм слушал, и пастири проповядват, че ако бащата и майката вярат, по наследство и децата и внуците се спасяват. Така ли е? Спасиха ли се на Илия и синовете, на Арон, синовете, спасиха ли се? Спасяват се по такава книга, каква беше, домовата книга. Не става така. Не става. Спасението е лично. Всяка душичка трябва лично да приеме Господ за свой личен спасител. Личен, не домашен, не родов, а личен спасител. Личен спасител. И тогава човека ще бъде спасен. И ето ние виждаме сега. Стойчо Стоев, сигурно 50 години проповядва в Барънската 50-та църква, дъщеря му не е кръстена. На 30 години и не е кръстена. Вижте, Стайко на Коде Реже и той, сина му. 50 години проповядва. Защо? Защо не си кръсти децата ви, човек? На Подгорски. Защо? На Подгорски сина му, на 30 години ли е вече? 30 години не е кръстен. Напил се и са му вземали шофьорската книжка. И баща му е един от най-известните пастири в Южна България, Подгорски. Огромна църква са направили, народа тича там, а сина му не е кръстен. И къде отивате, бе? Какъв пример давате на българския народ? Да не си кръщавате децата. И сега е без работа. То това му е професията на шофьор. Вземали са му книжката, напил се, кара с алкохол и как ще възпитаваш другите човеци, нали, Евала, нали, Петю, нали, Петър Петров, той е Петю, не знаете го, нали? Петър Христов. Той си призна, че е бил агент на Държавна сигурност. Призна си.
Обаче, когато дъщеря му се хвана там с... Кой се хвана там? Спасен. И той каза, аз не съм възпитал дъщеря си, не мога да възпитавам Божия народ. И слезна отвън вън. Това ще му се зачете на него. Слезна отвън вън. Аз не съм възпитал дъщеря си, как ще възпитавам другите деца и синовете и дъщерите на другите. А това, че си е признал, дай Боже Господ, нали, дале на Димчо телефона, с който и мен ме е послушал. Аз съм ходил от тех на гости, на домашна група и отдолу има микрофон и аз им казвам, моля ми се, това, което събираме тук, не дейте докладва на пастир Зарев, защото ако той не знае, ще го извикат в милицията, ще го разпитват и той ще каже, не знам. А ако знае, или трябва да лъже, или трябва да ни предаде. И освен това, не му казвайте, че си събираме, защото той ще дойде някой ден, но него го следи милицията. И където той отиде, милицията ще бъде по него и той ще бъде като палаш. Ще ги заведе тук, в този дом, или ако се събираме в друг дом, там ще ги заведе. И аз отивам на църква на Бачо Кирой, брат Зарев каза, абе, аз палаш ли съм? Веднага, мое докладвано, веднага, аз палаш ли съм? Разбирате ли какво е станало? И сега го е донесъл този телефон вътре с касетите, с подслушвателя, всичко. Дали съм могъл от държавна сигурност да, да ме послушва мен и да послушва другите. И колкото ни послушва. Какво говорим и ние? Е това говорим. Е това. Като съберем някой дом, това. Нема да говорим, дай сега да сваляме Тодор Живков или някой там управник, да вдигаме бунт. Те от това ги е страх. Жалкото е, аз вярвам, че ще му се прости. Докато на други няма да се прости. Които искат, които казват, не, не е вярно. Ай, не е вярно, ама е вярно. И тая ширина, и тая дълбочина, и това, тая Божия пълнота, за която мнозина се хвалят, малцина я достигат. Малцина. И това са ония, които се изпълват с Христовата любов. Тая любов, която може да обича всички човеци и враговете, всички творения, всичко да може да обича тая любов. Тогава има пълнота, а когато има ние сме най-праведните, тогава има празнота. И на тогова, който може според действащата във вас сила да извърши несравнимо повече от всичко, що просим, или каквото помислиме, каквото помислим, може да извърши повече, не му да бъде слава в църквата, чрез Христа Исуса, във всички родове от века и до века. Амин. Може да извърши много повече. Само да помислиш, и аз съм ми казвал, само помислих, Господи, искам да видя едно место, където ти си го гледал, когато си бил на земята, тук в плът. И ме заведе в Египет, използва Тодор Живков, използва Ануар Садат, използва министъра на машиностроенето, използва директора на 6 септември, за да ме прати там да видя това место, където е 3 месеца и половина, Йосиф, Дева Мария и детето Исус са били в Египет. Да видя това място. Само го помислих. Може ли да го направи? Аба може да го направи. И сега Валя от Котел каза, не е възможно ти да отидеш там, ако не си бил агент на държавна сигурност. Не е възможно. Ама в какъв Бог вярвате вие, бе? Ама всичко е възможно, бе. Възможно е Бог да ме вземе тук и да ме качи на луната. Да ме качи. Възможно ли? Еми как фана пророк Илия го и отнесе в небето? Възможно е, за него всичко е възможно. Защото е Бог. Ако не е възможно, той не е Бог тогава. Ако има нещо невъзможно за него. Всичко
повече може да направи от това, което си мислите, от което си въобразявате, от което пожелавате. Даже днеска бех си помислил, днеска си помислих, сутринта трябва да си купа, дояде ми се ютеница. И Димчо идва да ми взима и вика, бе, аз съм гладен, тук трябва да хапна на ти едно бурканче ютеница. На ти едно цяло бурканче, то едно ще изяде, едното ми го дава на мен, защото ми се яде ютеница. Ама това не е за първи път. Не е за първи. Помисля си нещо и то пристига. Само си помисля, че трябва да отида да си го купа и некои идва и го носи. Некои идва и го носи. Може ли Бог да го носи? Може, всички човеки са в ръцете. Всички. Не само вярващи. И невярващи са в неговите ръце. После, когато беха ме мръднали, имаме хиляди начини да те ликвидираме, не знам какво глупости, един куп. Така е, имат най-различни начини. И хоп, дойде един човек, тръгва и с мен, а отиваме в Чили. Ама кой ме предложи? Аз. Ама вие не ме познавате. Не има значение. Той не ме познава. Ама Бог ме познава и Бог го познава. И вика, айде, взимай го този човек и отидете в Чили. И те ме търсят тук да ме ликвидират, аз съм в Чили. Връщам се оттам. Ааа, това сигурно е човек на КГБ или нещо, за да ходи там. Имаш човек? Имам. Имам. Имам и той е много голем. Това е човекът, който, човекът, който пръв отиде в тронната зала при Бога. Иначе друг човек, ако отиде там, ще изгори. Но той отиде. И занесе нашето човешко естество в тронната зала. Нашето човешко естество е сега там, в тронната зала. И тая тайна е една от тайните, които ангелите се чудат и не могат да разберат какво става. За да може и ние, когато дойде часа на Възкресението, да може да отидем и там при Него, ако устоим до край. Има условия. Ако устоим до край. Добре, брати и сестри, сега ще се молиме и за брат Павел. Старайте се да се освободете от тесногърдия фанатизъм. Това не ви препоръчва пред Бога, разберете го това. Ама никак не ви препоръчва. Ние. Ние значи аз. Само че множествено число. А това аз трябва да го преборим. И малко са хората, които са го преборили. Малко са хората, които са надвили азът. Казвайте сега, ако има нужди, сега да се молим за едно момче на 14 години. Те са били мюсюлмани, приели са вярата. Тази жена е от някакво село Ловешко. Но той има епилептични припадъци. Господ да се смили на този дом, да благослови това семейство. Една друга жена обеща, че ще дойде, но така и не дойде. Тя пътува за чужбина, искаше да си помолим и за нейната племенница. Но явно няма да стане така, не е Божията воля, защото нейната племенница си е имала приятел, с който си е живяла известно време, 10 години, сега го оставила, сега си има друг приятел и тя си е вярваща и си ходи на църква и е художничка била и така нататък, нека да ме чуе тя, нема да стане така. Ние ще се помолим, ама те и правят магията, работите не върват и не могат да се ожени. Е как се ожени? Тя живее с този човек в блудство. Не ми се сърдете, защото имаят такива ваши роднини, които правят също. Е, как да ги благослови Господ? Ама нема да ги благослови. Трябва да застане там пред алтара, да се венчаят и тогава ще ги благослови. На ние оня път говорихме. За Ерос. Ерос е любов само между съпрози. Другото е блудство и прелюбодеяние.
Другото е блудство и пренебрегване. Знам, че ви е нагорно, ама това е положение. Това е проблема и на моята сестра. Нейният внук е в Африка и там си живее с някаква англичанка. И там му говори от тук, караме се, Тодор, той знам бабо, ама ти живееш в грях, ама знам бабо, и до там, знам бабо. Ма знаеш ли, утре, ако затвориш очи, отиваш в ада, бе човек, блудници и преводейци, няма да ме следват небесно. Бог е любов. Ама той Бог е любов, ама няма, разберете го. Няма да... Това е Божие слово, Бог няма да отстъпи от словото. Една Сашка се обажда от Плевен, брат младен, казал, о, сестра, остай го това Петър Велев. Ние, вика, знаем, че Бог гледа по друг начин на тия неща. Бог гледа по друг начин на блудството и на прелюбодейството. Вижте как защити прелюбодейката, хваната в самото дело на прелюбодейката. Абе, защити и каза, карай. Така ли каза? Иди си и не съгрешавай вече. Иди си. Съжалявам, но това е истината. Ето, роднини са ми, племенник ми е, какво да го правя? Обаче не слушат, не иска да слуша и това е. И не си дават сметка за къде пътуват. Въобще не си дават сметка. И като дойде това състояние, като при Павел, тогава, ами Бог да каже каква е причината. Бог да каже каква е причината. Ами Бог, той не знае ли каква е причината. Той знае каква е причината. Добре, ако има откровения за Павел, като се обади Теодора на сестра Мара, от Америка ми пращат твоята снимка и пише, това е Мария. Обаче брат Христо, нема го тук, ама ще му направя забележка, началото на събранието, един по един, като че ли е от Държавна сигурност, и всеки трябва да го снима и се задържа на всеки образ. Ма защо трябва да ги показва всеки един от тия хора? Защо? Може да мине един път да покаже хората, ама какво ще ги покажат един по един, после други, после. И от Америка ми пращат една снимка, това е Мария. А тя казва, че не е Мария, а е Мара. Нали? Мара си, не си Мария. Да. Еми, не е верно. Грешка е. Когато дойдох на селото, започнаха да ме викат Мария, Мария. И аз чух глас отгоре, Мара или Мария? И аз, като никой път се седих и викам Мара, Мара. Мара. Чух глас отгоре. Да. Или си Мария или е Мара? Има две, сигурно има две значения. Те имат различни значения, може би, в еврейски. Добре, за Павел се молим, за това момче се молим. За Цвети ще се молиме. Слава Богу, последните изследвания са отлични. Сега ще я водят пак на тоя електро, какъв беше електро... Магнитно... Резонанс. А? Резонанс. Резонанс. Абе оставете момичето го око и царил бе, къде сте юрнали бе? Абе оставете, не да е блаче насамна там по лекарите. И сега на това момче, което е получило епилепсия, той е живо издава, но има епилепсия. Един от докторите казал ми, той няма мозък. Бе, как? Половината му мозък не е пораснал. Бе, как ще живее, нали? Трябва се, той не може да се движи, не може да говори, не може да... Нема мозък. И тя, му, и тя е повярвала, майката, че е сина и няма мозък. И така. Еми, кажи, сестра Мария. На Русица, тези да, а Русица, да. Да. Какво? Много по-добре се чувства. Нас не проявяваме съвършено исцеление. Абе, по-добре има да внимават с тия химиотерапии, бе. Не може да и заповядаме. Ние не можем. Но ето вижте какво става. Изброявам ги, нека да чуят и министъра на здравеопазване. В Огорелица една жена умира от рак. Не може да легне, не може да стои, не може клекнала и пищи само. Молихме се,
Тя се надигна, оправи се, почна да ходи по вилите. Нейните родини мина един месец, закарахме и дърва там, беше през зимата. Докараха я в първа, в окръжната болница и на другия ден тя умря. Как и беше името? Митра. Отидахме в Митра, томар от главата с разсейки по мозъка, по тялото. Седеше на един диван и като влезнахме, тя се опита да стане си строполи пред дивана. Молехме се, надигна се и дойде е там. Е там дойде с дъщеря си. Професора пита, кой лекува майката? Докторе, не смея да ти кажа, защото може да похулиш и да пострадаш. Ама как ще похула, бе? Аз знам каквето виждам документите, виждам тия документи, къде отидат тия разсейки, къде отиде тумора, какво стана? Молихме се на Бога и Бог ѝ цари. Добре. Във Варна ще има конгрес на онколозите и там ще я покажем. Я подготвят и отиде на конгрес. Обаче и казали, може да има някоя клетка да направи една химиотерапия. Слагате на химиотерапия и тя умре. Е, това е Митра, да проверят. Моя приятел, Димитър Димитров, Димитър Петров Димитров, болен от рак на стомаха, беше кожа и кости. Отиваме там, направихме едно отричане, молихме се, беха му направили операция и изрезали рака, който е на стомаха. Молихме се, той се възстанови. Оздравя, напълня. Отидахме в Кромшим, купи си къща за 10 000 лева. 4 стаи. С 3 декара двор, с сутерен отдолу. Мазе, сутерен. Голема къща. За 10 000 лева. Сега и тук ще си лова риба. Виткаш го от онкологията на контролен преглед и му казва, че трябва да направи няколко химиотерапии, за да може да се очисти съвършено организъма и жена му е заболекарка, Димитре, не си прави тия химиотерапия. Ние отиваме с Димчова, не го прави, бе, човек. Добре ли си? Добре, ядеш ли? Ям, боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Ходиш ли? Хода, тичаш ли? Тичам. Абе, къде ще ходиш сега? Защо ще ходиш на тия химиотерапия? Не, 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 докторите знаят. И ние като му, абе, не дей ходи, сина му се обърна към нас. Е, хубаво го насърчихте, баща ми. Вие знаете и какво пише в Google. Аз отворих Google и там пише, че трябва да се правят химиотерапия. Абе, момче, остави го това Google, бе. Баща ти го остави, като е здрав, къде сте го подгонили сега? Не, не, ще отида. И отиде. И мина една седмица и сина му се обажда. Чичо Петре, какво бе, Пепи? Еми, татко почина. Отиде на химиотерапията и татко почина. Евза, се казва жената. Стайко, я е видял в пета работническа, обажда се на Димчо, болна от рак, предстои операция от рак на дебелото черво. Идват дома у нас, пищи от болки. Помолихме се, болките спреха. Вика, болките спреха. Няма да се съгласа на операция. Обаче отива и се оперира. Оперира се и лекарите и казали, съжаляваме, няма никакъв рак. Разрезали и видели, че няма никакъв рак. Рака го няма. Прибира се в Брезник, отихме да я видим там. Какво стана? Емите това стана. Обаче сина я подгонил там и я закарва в Токуда, да я лекуват там. И в Токуда и казват, че трябва да й направят операция. Ония от пета работа, пета градска казва, че нема рак. Правили са операция, нема рак. Тия и правят рак, операция. Защото трябва да вземат там 2000 лева ли за операцията, не знам. Обаче сина е много упорит. Той е сърдит над брат Павел Игнатов. Сърдите на свещеници. Сърдите, че ходел и целувал ръка на некои свещеници, а па те били доносници и предатели. Ми викам и какво сега, голема работа, все пак човеци са били. Не, те трябва да дойдат да ми се вобещат.
да ми се извинат. Как ще дойдат и се извини? Той е сигурно майор от държавна. Сигурно ще дойде на теб да ти се извиня. Закарва майка си там, слагат я на операция и тя умира. Още имаш. На количеств на хата. На количеств на хата. Даниела ли беше? Даниела я слагат на лъчи терапия и тя почва да повръща, ама страшни болки и се отказва. Мъжа я насилва да отиде там и да ще търпиш. Бог иска да се научиш на търпение. Но тя бяга при баща си и майка си, ние ги посетихме, молихме се. Тя се оправи, започна да се храни, започна да се храни, да се възстановява и в това време дъщеря, която е в Холандия, пристига от Холандия и сега дъщеря и ще се грижи за нея, а тя ще отиде на химиотерапия, на лъчетерапия, а тя ще се грижи за нея. Отиде и умре. Огрижи се. Бе, кво се грижи дъщеря ти, бе? Говорим от момчето от Белгия. Кой? От Белгия момчето, къде го опресва? А, Андриан. Андриан, молиме се за него, всички там маркери са изчезнаха за левкемията. И майка така, Андриан е изцерен, слава на Бога. Отиват в Белгия да му присаждат костен мозък. Абе, детето е изцерено, къде пращаш детето ти в Белгия да му садат костен мозък, бе жена? Тя самата майка и не вярва. Еми, като не вярва, ето резултата. Присадиха му костния мозък и той умре. Ето ви резултатите. И едно след друго, кажи Плавен. Марина от Франция. Кой? Марина от Франция. Отиваме с Плавен при Марина. Тя не може да мръдне и ми казва на мене, извинявай, че не мога да сте е така легнала и не може да мръдне. Рак. Направихме, макар че се опъваш там, некви идоли имаше такива черни маски по това, бе, махни тия маски по стените, бе. Не, това е производство на културата и на... Както и да е. Махнай. А? Махнай ли ги после? Молиме си с Пламен за Маринка и след няколко години тя ни кани да отидеме на колко километра е. Нанси от това. На 600 км. Не, 150-200. А, 150-200 км. И тя кара колата с 160 км в час. Тя кара колата. Върна се и аз се върнах и от тук сънувам, че тя отива в болницата и от болницата извърлиха през прозорица и тя падна там на тротуара и умре. И им се обаждам на Пламен, на тая, на бас ми се обадих там. Да не ходи на химиотерапия. Да не ходи. Обаче тя отишла там на химиотерапия и умрял. Ето, ето резултата. Това са действителни случаи. И обратния резултат. Ами Митра. Моля? Митра. Казахме за Митра. Моята мила племенница Румяна. Рак на гениталите. Колко е цена дясната гърда? Рак. Професор Киров взима биопсия и казва, карцином. Това образование не може да изчезне по никакъв начин, освен по операционен път. Как ще ме лекувате, докторе? С химиотерапия и облъчване. И правят една такова едно облъчване. Тя почва да повръща болика. А, до тук сме с химиотерапията и се отказвам се. Не може да се отказваш, защото ако умреш, баща ти ще ни съди. Мога да се откажа, ще подпиша декларация. Подписва декларация, че се отказва от химиотерапия и лъчетерапия. Моли ми си за нея, аз отидах от тях. Тя се изповяда пред мен. Помолих ми си така, стана, какво стана? И царението, уседих, ама буца да си стои. И минава, може би, 2-3 седмици. Един ден на Румяна вика, майко! И сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Какво, Руми? Буцата я няма. Буцата я няма. Викат я докторите, вика, а ние трябва да направим химиотерапия, да очистим, защото сигурно има такива маркери, не знам какво има. Не съм съгласна, подписвам декларация. Подписва се на декларацията,
От тогава минаха вече 25-6 години, няма рак, няма рачета, няма нищо. Работи си в Южна Африка. Ако беха и направили химиотерапия, Роми сега да я нема. Роми да я нема. Той е Митко Шишко. Рак с всички разсеки по всички вътрешни органи. Отива на операция и лекарите му казват, след 3 месеци ще дойде да те оперираме. Изчислили се, че той най-много да изкара 1 месец. Молихме се, Господ го и цари. Връща се на работа, не признава ни химиотерапия, ни лъчетерапия и дъщеря му вече е толкова, а той не беше женен и рака беше в генеталите. Изчитаха, че няма да има деца, а на мене Господ ми каза, ще бъде и царени, ще има, ще се ожени, ще има деца. Ето дъщеря му дойде. Вие ли сте Петър Велев? Да, аз съм дъщеря на Митко Димитър Шишков. Искам да се запозная с вас. А, много хубаво, моето момиче, радвам се да се запознаем. Жив и здрав. Кой както иска така, но ние не можем да кажем, нема да ходиш. Сега, за тая Ана. Кой? За този човек от ромите в Ловеч. Като бех в Ловеч, стара един от ромите и разказа... Как... А, в Ловеч. Докторите му казали операция, химиотерапия и ковеш, и лъчетерапия. Защото ако не се съгласа, казал Рома там, какво ще стане? Ще умреш. А той отговорил, това няма да бъде така. И как няма да бъде така? Епа няма да бъде така. И почва да си повтаря само това. Това няма да бъде така. Това няма да бъде така. И се явява на контролен преглед, няма рак, няма тумор, няма нищо. Обаче един от болните, другите от болните, го чул, че той вика това няма да стане така и казал, бе ти как оздраве? Ами само повтарах, това няма да стане така, което го говорят доктори. И он е почнал и той да повтаря. Докторе, това няма да стане така, това няма да стане така и той оздравял. Простички хората нямат знание, обаче доктора му казва, че умре след 3 месеца. Това няма да стане така. Какво е това? Вяра? Вяра, да. Вяра, че няма да стане така. Че ще живее. И живее. И е жив и здрав. И е жив и здрав. Е, това е положението. И ще ни обвиняват. Сега, вие сте против медицината. Не сме против медицината, нали ви казвам. Заболекарите също е медицина. Обаче има неща, които медицината... Ето, чух преди една седмица една жена, психиатър, и казва, диабета е психично заболяване. Запомнете какво ви казвам. Лекарка от телевизията. Диабета е психично заболяване. То се отваря по същия начин, като шизофренията. Има някакво основание за диабета и човека, като го повярва, отваря вратичката и този дух на диабет почва да го върти и да го тормози. Те вече, но те по друг начин си казват. Дреме там някакъв, нали, симптом и после се отваря при определени условия, при стрес и така нататък. Добре, сестра Ваня, извинявай, че се забавих. Прощаваш ли? Е, какво да правиш, а? Кажи, Да се помолим. Добре. Да. А повярвам преди всичко. Вчера го изпитах от болницата. А краката какво става? Ами с 12% сърцето се увеличава, там подигаш само 20% работи. Сега е 32. Ама попива ли? Еми не го знам. Не знаеш, не го следиш. Добре. Добре, друг. За работата на Теменушка. На много места, по работните места, е много трудно. Много е трудно. Някой от вас знае ли колко двойки са получили децата в 6 или 7 клас? Колко? Много. 30 000 или колко е?
Ама огромна сила, огромна цифра в България. 20-30 хиляди двойки. Знаете ли какво е това? Това е плода на Хари Потър. Учат ги учениците Хари Потър да гледат, да четат Хари Потър, а това нещо е окултно. И той им побърква умовете и ето вижте, двойки, двойки, двойки. Кажи. Ще ми дават вече да четем и книги за хората. Не те чувам. Какво казва? Ще ми дават вече за лятото да четем сигурно и книги за Хари Потър. Какво Хари Потър? Не разбрах. А, препоръчвате им Хари Потър. Но това е мерзост пред Бога, магиосничество, гадателство. Това е мерзост пред Бога. Препоръчват го на децата. Ето резултатът. Кажи, брат. За Кръст от Хисара, за брат Стоянч от Франция, с детето на там нещото на лош път. О, какво има? Брат Стоянчо. Да, какво? Дето му тръгна с едни арабчета по лош път. А, тръгнал е по лош път. Е, колко годишно? Не знам. Не знаеш. Е, добре, да се изправим и да се молим, времето ли. Брати, нека да се помолим. Тони, си дойде сутринта от морето, нали? Да, където е. И се беше съвлякал така. И аз сега му рекоги, това отзад е тук, на лявото, точно тук, а много нещо голямо червено. И аз викам, бе ударил ли си се, опекал ли си се, той вика, къде е? Викам, бе виж тук назад, той не го видял. Викам, боли ли те? Не. Ама да се помолим, не знам какво може да е това сега. Не го боли, ама много голямо червено. Да не е от слънцето това нещо да е, или пък некоя медуза да го е закапала. Не знам, той не знае, не го е видял даже. И откара брат му, вие не заболейте ли, който си го откара долу. Да. Ще карам да дойде, дано да е свободен, че има много ангажименти в събота. Ама не знам какво, защото аз сънувах преди 3-4 дена така недобър сън. Сънувах сън недобър, че такъв някакъв нечистилец го пробуши с... Пробуши. Ама това Тони ли или... Така го сънувах, да, аз го сънувах Тони, а мъжът и го пробуши. Ама много здраво с инжекция, нечистивец. И аз се молих, Боже, не знам как да се боря. Ами Виско, не го укорявайте, може би. Тия стрели са укорите. Нали, вие може би го... А бе, Тони, къде отиде там, бе, какво правиш, бе, тия укори го убиват. А потърсете начин да му помогнете. Нали, ние се молим и за него. Не, той мъжът без да спира укорява. Той не спира да укорява. Васил мъжът. Ама има ли връзка сега с оная ромката там? Кой? Тони. Не разбрах какво ги. Има ли връзка с нея? Не, той с ромката, той е казал отдавна, че няма, защото той го каза и тук, нали? Че Бог е потвърдил там тези откровения, които са били тук и така. Ама той има откровения, ама ума му къде е? Ума му къде е? Защото тая може да е маджосич. Няма. Той, тя се беше обадила на Снахани, тази същата снежа, да. Че Тони е луд и че не го иска. Ама това Бог го прави, защото ние се молим Бог да го отвържа от нея. Еми, нали за това се молихме толкова време и толкова откровение се даде, обаче той не слуша откровенията, като волна клане, дето пише в притчи. Тръгнал по нея. Къде е тръгнал? Знае какво представлява. Ама не може да му се наложим, той има свободна воля. Ние може само да се молим. Господи, защити го. Не, тя не е доволна, че е казал, че не е за него. Тя не е доволна. Тя казва, че е за него. Тя казва, тя да държи. И не е доволна и го води, вика, че е луд. Еми, като говори, че е луд, той какво прави при нея сега? Да се маха от там. Да работата стоима, ще се маха, ще отида друга работа. Абе, като се заплете, човек почва да става Господ да му помогне, да го защити. За Светлин да се помогне. За? За Светлин, сега го се обади. Светлин, да. За дома му, за семейство. Да. И за работа.
Ами да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събра тая вечер да си поговориме върху Твоето Слово, върху Твоите съдби, Господи. Твоите съдби са праведни и без изключение справедливи. И ние не можем да кажем нито за нас, нито за Павел, нито за некой от друг, че го е постигнала несправедлива съдба. Защото Ти предупреждаваш и малки и големи да внимават на живота си, да внимаваме, за да ни бъде добре, да изпълняваме Словото Ти, да бягаме от греха и да уповаваме на Теб, за да имаме добър успех, където и да отидем. Ние Те молиме за Антоанет да го помилваш и да го изцериш. Ако това е някакво кожно заболяване на гърба му, Ти си мощен да го изцериш и да го помилваш и да го опазиш от тая жена, която той разбира, че тя не е за него, макар че беше залетял по тая жена. И нея, Господи, да я докараш до покаяние, тя се прави на пастирка, на проповедничка. Ние Те молиме, Господи, да я опазиш да не натрупа грехове и да навлече проклятие на дома си. Молиме Ти и за Иво, брат му, Антоанет. Помилвай го, развържи го, освободи го. Благослови целият дом на сестра Цветанка. Мир дай в този дом. Благослови сестра Мара Божия и нейния дом и нейното потомство да бъдат живи и здрави и благословени. Молиме Те и за Павел и за Теодора. Покажи милост към тях, Господи. Освен ако е похулил Святия Дух, ние не знаеме, но ние разчитаме на Твоята безкрайна милост. Молиме Те да покажеш милост към него, да го свестиш, да го опомниш, да се събуди. Ако е вършил грехове, ако ме е клеветил мене и е говорил против мен, от сърце му прощавам и Те моля и Ти да му простиш. Моля Те, благослови и Теодора и помилвай я. Смили се и за нея, Господи. Молиме Те за сестра Теменушка и за работното и място. Защити я там на работното място. Много християни са подложени на жестоки изпитания. От колеги, от колежки, от такива слуги на сатаната, защото присъствието на християнина в едно предприятие дразни антихристите, не могат да го понасят. От опит го знам. Господи, когато са ми казвали, че моето присъствие ги вбесява, ние Те молиме да я защитиш, да я опазиш от антихристите и да възстановиш правдата в тази болница. Ти да ръководиш нещата. Смили се за сестра Станка, за съпруга и за семейството й. Мир и радост дай в този дом. Здраве и сили на брат Виктор и дома му. Здраве и сили на Панталей, на Христо. Молиме Ти за Василий, цари очите му и помилвай го. Милост за Бойка, Господи, помилвай Бойка и води я към спасително покаяние. Освободи от всяко насилие на лукавия. Милост за сестра Ваня и за дъщерите и за дома й. Пази ги, ръководи ги, помага им да върват в истината. Милост за брат Димчо, за Краси, за Ваня. Доведи Димитър до покаяние. Опази Красимир от фалшиви приятели, които го ласкаят да ги черпи. Господи, помилвай го. Милост за сестра Мария. И цари Димитър, и цари сърцето му, и цари черния му дроб, и цари краката му. Възстанови и премахни отоците. Милост, Господи, за сина им, за дъщеря им, за зет им, който също има проблеми. И цари го и води го към покаяние. Господи, молиме Те за дома на брат Пламен, за дъщерите му, за внуците му. Мъдро, здраве, сили им дай. Благослови сестра Мария, благослови брат Иван, смили се за Тервел,
Смили се и помилвай го и възстанови го, Господи, и милост и за тоя дом. Милост за дома на брат Панчо. Господи, благослови го. Моля те, Господи, за брат Иво и за неговия дом. Благославяй го да бъде здрав, силен. Това, което се качва по интернет, мнозина хора се насърчават. Има и такива, които получават освобождение и церение. Моля те за брат Дани и за Данчо, Господи, помилвай го. Смили се за него, помагай му, бъди му предна, задна и странична стража. Господи, благослови Емилия, благослови дъщеря и промисли за живота им, за работата им. Молим те за тия, които са без работа. И като благославяш всички Твои люди, благослови и мене грешника и ми дай сили да мога да Ти служа, Господи, да не се отклона нито наляво, нито надясно от Твоето Евангелие. Пази ме да не се отклоня по никакъв начин и да не угаждам на човеци, но да се старая да угаждам само на Тебе, Господи, слава да бъде. Халилуя, слава да бъде на името Ти. Господи, пази ни, помагай ни, ръководи ни. Бъди с нас денем и нощем. Благослови страната ни, опази. Ето, аномалии не могат. И хората, които се занимават от банда, кажат какво ще бъде времето, защото има аномалии. Нарушени са някои природни сили и ти казва, че силите небесни ще се разклатят, ще има промени на едно место, на друго место. Моля те да благословиш Хилда и дома й и израелтяните. Вчера тя се обади, че там е страшна жега и затова ние те молим да им дадеш прохлада в Израел. Благослови и дай мир на Йерусалим и мир на Израел, мир на София и мир на България. Господи, благослови това дете от епилепсия. Ако е волята ти, помогни майка му да го доведе тук, да се молим за него, за да бъде развързано, освободено и царено. Ти си мощен да го развърнеш. Лекарите не могат да разберат, че това е дух. Майката разбира, че това е дух, който го тръска и го мъчи, а те се чудат какво да правят, защото не приемат духовните неща. Молиме те, Господи, да дадеш знание на психиатрите за духовните неща, че това са душевни болести. Защото психо значи душа, а не да говорят на гръцки думи е да ги употребяват на български. Душевни заболявания. Душите на тия хора са болни. Смили се за тях и помилвай ги. Господи, слава Тебе! Молиме Те, смили се отново, повтаряме за Павел и Теодора. Господи, дай изходен път от това, където са затънали. Да могат да излезнат и да се спасат душите им. Също те молим и за сестра Розалия, за Кристина, която е обладана, и Васил да разбере, че това не е нито инатин, нито заболяване, това е демон, който я мъчи, който я заплашва, който и се зъби, който я плаши. Господи, този демон да бъде прогонен от нея, да бъде развързана и освободена. Но бащата да повярва, това е, разбираме, че това е Твоята воля, Той е баща Васил да повярва и да се обърне към Теб. Смили се за нас, бъди с нас и ръководи ни, поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Сядай, ако има откровение. Послушайте. За сестра Мара. Се виждат няколко жени в народни носии с забрадки на главата и играят хорок. Радва се за сестра Мара. Може би са твои роднини, които са повярвали. Има ли повярвали твои роднини? Има.
какво? Стълб в дома. Да бъде стълб, пламен. За тебе виждам, че си нарамил едно малко бяло чувалче. Не е голям чувал, малък чувал. Е, трябва да го хвърля, това са ми греховете. Така да... За психиатрите... За психиатрите трябва да бъдат свещеници. Така е. Психично, душевно болните са били лекувани през средните векове в манастирите и в църква. Защото това е душевно заболяване. Заправил. Затънал е до кръста в тиня. До кръста е затънал в тиня. Да го кажеш на Теодора. Какво е затънал, той си знае. И за Христина двама мускетари се дуелират. Има война за Христина. Ангелите и... Добре, друг некои има ли нещо? Ами да се изправим и да завършим с молитва. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с децата на България, с младежите на България, с войниците, с полицаите, с управниците, с домовете ни и с целия ни народ. От сега и до века. Амин.